Здравейте, момичета! Днес се вдъхнових от една история, за която ще ви разкажа, да си говорим за гримове. И всъщност влезнахме в новата година, вече всички от нас имаха прекрасни изживявания по празниците, празнуване, Коледа, Нова година, банкети. И всяка една от нас, дама, най-вероятно си е пожелала да изглежда прекрасно и в най-добрия си вид. А, Когато си празнувахме Нова година, преди това се събрахме момичета и решихме да се гримираме. И всъщност, след като мина вечерта, на другия ден ми се обади едното момиче и каза, че си е чувствала страхотно кожата, дори е събрала много комплименти. И всъщност колко добре й е изглеждала кожата, самата нейната майка й е харесала кожата и е казала какво си правила на кожата, много добре ти изглежда, много е свежа, хубава. При положение, че сме ползвали грим основно, но тя си чувстваше много мека, хубава кожата. А, Все пак, като една млада дама на 31 години, не сме ползвали кой знае какво, но тогава носех само гримове, съответно нямаше как да сложим кремчета. Знаете, че най-напред винаги държа на кремчетата, но варианта, който избрахме, беше BB кремчето, което имах, с което да направим една хубава основа, така че за една млада кожа BB кремчето чудесна работа свърши на Далан. В момента е на оферта. Всичко е на оферта на минус 10%, така че за каквото и да си говорим, а, днес в това видео има освен офертите, които са в каталога, но и върху тях допълнителни 10%, а пък вие ако ползвате вашите отстъпки, съответно си ползвате за VIP клиент или за партньор. Това е едно от вълшебните продукти, които създадаха прекрасната визия на моята приятелка. BB кремчето, което хем да хидратира, хем да даде малко корекция на цвета. Всъщност тя имаше и някоя друга пъпчица, която обработихме отново на Далан с... сега да видим дали има стикчето да го покажа. Стик коректор. Ето, коректорчето, то не, може би не е на специална цена, но с допълнителната отстъпка идва намалено. Едно такова коректорче, с което заличихме пъпчиците. Но какво още ме провокира да направя това видео, тъй като в момента има на оферта моята любима основа за грим. Сега ще я намерим. Ето, това е тя. Нанесохме и тази основа за грим. Моята приятелка е, мисля, че на 31 години. Тогава, когато вече трябва да се замислиме по-сериозно за хидратация, но и малко анти-ейдж за кожата, защото започват така да загатват първите мимически бръчки и е хубаво да я поддържаме кожата преди да са се появили. И всъщност основата с серум. Т.е. тук отново не е просто грим, ами имаме и подмладяваща анти-ейдж основа. Даваме допълнение към биби кремчето с тази основа, подмладяваща, но специалният ефект, който има е едно дискретно а, дискретно озаряване с така едни хубави частици. Тук не знам дали се вижда но има много... Ето тук може да видите леко как
Имат озаряващи частици, прекрасна става кожата, освен че си върши работата да след това като нанесем контуриране, въобще гримовете да си останат там, където сме ги сложили, но и равномерно, ако слагаме и коректо и сложим и фондютени. Ние в случая не сложихме, защото имаше биби кремче. Сега това, което виждате е цена с леко намаление, но специалното намаление за тези от вас, които в миналия каталог са си пуснали поръчка поне за 35 лева в каталога. Сега тук ще отидем на каталога да видите. Хайде да го видиме. Каталога отзад напред, както обичаме. Тук също има едни прекрасни а, балсамче и гланц за желаящите преди да стигнем. Тук имаме подхранване и цвят, много нежен. Балсамчето. А тук имаме, освен с цвят гланц, имаме и безцветен. Така. Но исках да ви покажа, ето тук може да видите от кои продукти може да се възползвате, ако в миналия каталог сте си направили поръчка за 35 лева от каталога. Другото, което пак има условие, все пак, когато мине прекрасната вечер, ще трябва да си премахнем грима. Така че тук някъде в началото имаше. Ето го и фондютена, между другото. Тези от вас, които имат нужда. Между другото, като си ползваме бялата козметика от най-висок клас, въобще нямаме нужда и от фондютен, но при по-специални случаи, когато ще трябва и пред камера, да заставаме за снимките, да сме перфектни, или е много горещо, започва, ако сте с чувствителна кожа като моята, от температурните амплитуди да се зачервявате или от винцето, ако сме прекалили. И е хубаво да имаме фондютен преди да контурираме. В случая отново имаме Anti-Age с този Giordani Gold, Anti-Age фондютен в, виждате, 2, 4, 6 цвята. И отново имаме специална цена, т.е. ще ви дойде под 20 лева. Вече слагаме и допълнителни отстъпки за партньори и VIP клиенти. Разбира се, не пропускайте да си вземете и четчица за фондютена, четка за фондютен, която виждате, за много нежно. Между другото, моята приятелка много й хареса, докато я гримирах с такъв тип чечица за фондютен. Каза, че е много приятно, много нежни косъмчета и много добре разнася фондютена с потупващи движения. Ето тази. После ще я погледнем. Така, какво имаме? Да, фондютена, как го нанасяме. И може би тук някъде ще намерим специалната оферта. Т.е. тук в началото виждаме, ето го и биби кремчето. Можем да си вземем тампончета. Между другото, не забравяйте за завършека на вашия грим. Ето тази пудричка, която е прозрачна. Има различни видове пудри. Когато се гримираме вкъщи, задължително трябва да имаме точно от тази пудричка, която фиксира грима и е прозрачна, не придава цвят, просто тя е тази или на различните етапи от гримирането, отново може да я използваме за фиксация. И да завършим накрая, за да няма и лъщенето. Общо взето повечето хора мислят, че е само против лъщене пудричката, но тя фиксира. Да не ни остава грима по телефона. И така, за контуриране, особено ето тези стикове за руж в различни разноцветки,
Те са по-кремообразни, което за да останат а, там, където искаме да останат, е хубаво след това да сложим и пудричка върху тях. И разбира се, тук виждате и едно много елегантно огледало, което ще ви влезе в употреба. Може също да се поставя. Виждате, че може да се държи, но то се свива тук на дръжката и може да се поставя. Тук имаме течен хайлайт за тези, които искат повече блясък. За повече блясък имаме и този фондютен The One за тенденциите, които бяха тръгнали по едно време, да имаме повече блясък по кожата и самия фондютен е по-лъскав, като съдържа отразяващи минерали и съответно ледникова вода отново. Гримовете като цяло си ги чувстваме подхранващи върху кожата, а не да се съсухря кожата заради грима. Така че са по-безопасни. Аз защо не я видях? Тук я има тая оферта за лосьона, но защо не го видях? Значи ето този лосьон за премахване на грим. Ето го. А, той става включително и за водоустойчив грим, така както бях започнала да ви разказвам. Като се преберем вкъщи, винаги е задължително да премахнем грима преди да си легнем и съответно този дегримьор за околочен грим премахва дори водоустойчив грим. А, Можем да го вземем на специална цена, ако сме си а, закупили продукт от 25 до 54 страница. Между другото, ето е и тази спирала. Нея също я използвах за моята приятелка да я гримирам. Има изключително наситен черен цвят. Може да използвате двете четчици за повече дължина едната, другата за 11 пъти повече обем. Аз лично си харесах едната и си ползвам едната. Прекрасно си така ефекта се забелязва и съответно а, 50% отстъпка, но ние ползваме още 10% само до вторник. Това е 13 януари. Така че това е удобно, че има две четици. Може да си изберете, ако искате само за дължина или за обем, или и за двете. Ако искате да оформите и веждичките, да ги запълните, ето тук има помада за вежди. Имайте предвид, че е много интензивна. Внимателно нанасяйте. Много интензивен цвят имам предвид. Най-различни виждате от тези спирали, като някои са за последно в каталога. Има и водоустойчива. Ето тук виждате едната от тях на The One. И вече тук ви ги показах някои от нещата. За червило, разбира се, тук имаме синхронизиращото умно червило. Много добре се синхронизира по устните. Има 8 часа дълготраен цвят. Течното бляскаво червило е най-новия хит в Oriflame, което виждате тук. Когато го нанесем, то има бляскави частици, които се активират, когато така допреме устния една в друга. Изключително дълготрайно. Ние нанесохме на моята приятелка точно от него червения цвят, защото на нея, на тази прекрасна бяла кожа, червеното изключително добре и отива. Всички много я харесахме.
и съответно стои много трайно. Течните червила са сравнително матови, но с тези бляскави частици имаме малко повече празничност. А тук виждаме и още един вариант, ако ползваме което и да е друго червило, може да си нанесем бляскавия балсам за устни. Или аз го подарих на една млада дама, 10 годишна. Изключително си го хареса. Ако искаме, така, той изглежда прозрачен, но като го нанесем на устните, той е балсам все пак, подхранва устничките, но и като го нанесем, след няколко секундички започва да се появява един нежен розов цвят. Много нежно розово и с тези бляскави частици, за които си говорехме. Така. Я да видим какво още имаме. Ето го и любимото ми червило, когато излезна. Друго не исках да погледна, освен това червило Ultrafix. Аз си го кръстих червило за целувки, защото и то е от изключително трайните с тази технология Ultrafix. Нанасяме го, чакаме 10 минути. Общо взето тези, които са дълготрайните, ги изчакваме 10 минути преди да правим каквото и да било, преди да пием питието или въобще нещо друго. И когато използваме своята чаша, въобще няма да оставя следи върху нея, колкото и прозрачен кристал да има. А, или няма да остави следи. Моя син винаги като го целуна и той ме поглежда, че съм с червил, веднага пита, ама има ли нещо и се подглежда на огледалото. Няма, аз съм със специалното червил, което не остава следи. Така че Ultrafix тук специфичното е, че много са така грабващи цветове, много са интензивни. А, така, повече цвят за дамите, които искат повече цвят. Разбира се, тук има и по-неутралните в тъмната гама. И какво още мога да ви препоръчам? Тук го похвалиха и този маркера за устни, който също е много траен, но на мен не ми харесва прекалено. На мен ми се усещат по-сухи устните от него. Тоест, оставям си фенка на Ultrafix. Тук с маркера. Така, може да изпробвате, но аз лично си предпочитам да има малко да не е прекалено матов ефект. Така. Ами, горе-долу. Следва Giordani Gold. Ето ги емблематичните перлички, които се правят, между другото, ръчна изработка. Имаме 4 нюанса, които да избирате. И може да си вземете тази четка ветрил, която е за хайлайт и руж, за да си нанасяте. Така че абсолютно всички, които са ползвали, ето тук има и емблемата за икона. Това е продукт икона, който се разнасят легенди. Всички, които са го ползвали, са супер удивени и особено дават акцент върху това, че изключително дълго време ги ползваме и сякаш не се свършват. Другата полза е, че вътре има различни разноцветности на самите топченца и може да си подберете, ако искате, от тъмните и да си контурирате в един цвят, после си вземете тези светличките и да си слагате хайлайт отгоре и общо взето мултифункционални са
тези перлички. Дори са ни показвали, един гримьор ни показа как да вземем цвят от перличките, да смешим с нежна грижа балсамчето и сме готови с един цветен балсам или направо червило. Имайки само нежна грижа и перлички, сме готови с грима и една спирала и той каза, с тия три продукта нищо друго не ви трябва. За повече блясък и така да загатнеме като за кожа целуната от слънцето с загар. Тук имаме бронзиращ тониран крем Giordani Gold Essenza, който за лице може да използвате, може и да си нанесете на шият, на деколтето, ръцете. Като цяло, за цялото тяло има пак бляскави бронзиращи частици, когато особено отиваме някъде на танци и така и тук ще покажа. Прекрасен. И съответно имаме още един фондютен. Тук е течния фондютен с 12 фактор слънце защита. А, красив естествен завършек. Всичките са така с естествен завършек. Много естествено стоят. Няма такова ступчване на едно място, така да се появяват линии от фондютеите. Напротив, много равномерно се разнасят и прикриват несъвършенствата. И има един силиконов завършик. Така. Ето още едни любими мои продукти. Може би това ще са към последните, за които ще си говорим. От тези неща, любимата ми спирала с тази четица, обожавам я на Giordani Gold. Тук в случая е водоустойчивия вариант. Така че преценете си, задължително си вземете и дегримьора за за водоустойчива спирала и грим. Аз лично си върша работа перфектно с олиото лосьон, което премахваме, грим и водоустойчив, изключително нежно към кожата от No Age+. Може да погледнете, ето тук някъде имаше, ето това олио тук. Като пише в следващия каталог, всички почистващи продукти No Age+, ще бъдат с 40% отстъпка. Така че тук може да си вземете и мостричка да усетите. Тук в случая на нов H плюс измивния гел. Така. И да, другото, което също е любим продукт, течното червило на Giordani Gold, което като изсъхне, пак изчакваме 10 минутки да изсъхне, да се фиксира на устните, остават си хидратирани устните и матов ефект, като имаме луксозен матов завършек и издръжливост 6 часа. Имаме и 15 фактор слънце защита. Разбира се, подгответе се с нужните четки. Ето тази, например, е за руж. И преливане, между другото, двустранна четка за скулптуриране и преливане. От другата страна, виждате, е тази мъничката. Аз една такава продадах точно по Нова година. Много е удобно. Не, всъщност от тази. Тук имах с две. От двете страни. За очите. Околочния грим и нали, удобство е, че има две в едно четка да си вземете. А, тук имаме четка за кремообразен грим, както ви казах там, например, стиковете, ако ползвате, искате по-хубаво да прелива, да разнесете с тази четка. Четката за преливане, за очния грим.
Тук имаме тази четка се прибира, между другото, има си капаче, много удобна, като луксозната четка на Giordani Gold, пак за руж. И четка за червила, ако искате да сте много прецизни, отново да използвате, например, няколко цвята, преливане, да се получи обем, да получите обемни устни и дълбочина и естествено за по-лесно почистване да си вземете тази подложка за почистване на четки за грим. Ами общо взето много варианти да експериментирате, червилца. Тук имаше някои липсващи, много хитови са тези две в едно, стиксенки за очи и молив, подходящи, вместо да се чудите какъв молив с какви сенки да съчетаете, имате направо две в едно. Така че прекрасни са. И то сега до вторник 13 януари може да ползвате на специална отстъпка от допълнителни 10%. Ами това е, момичета и момчета. Оставям ви с каталога да му се наслаждавате и до нови срещи!